Здравейте, уважаеми зрители, и добър ден на всички, които сте с нас в момента. Аз съм отново в студиото на Българска национално-патриотична телевизия и след малко ще си изпиша и темата на днешното ми предаване. То пак е свързано с геополитиката. Ето, геополитиката и съвременния свят, трета част. Но третата част ще бъде геополитиката и нейната връзка с екзополитиката. В интерес на истината мога да ви кажа, че това, което сме подготвили като изненада за вас, е много интересно. Тоест, това са видеодокументални уникални кадри за онова, което се нарича чисто предизвикателство към нас, човечеството от Земята. Трябва да ни стане ясно вече, че щом като военните, щом като достойните учени, щом като редица хора, а те са милиони по света, ги занимава този проблем. Тоест, ние сме навлезли в една решителна фаза от собственото си развитие. Вече не може да се крият нещата. Вече не може да се заблуждават хората. Вече не може да се казва на бялото черно и обратно, защото всичко горе-долу е ясно. А ясното е следното. Първо, ние сме жестоко манипулирани същества. Нашето съзнание жестоко се тероризира от терористи в официален институционален ранг. Като казвам институционален, ще попитате кои са институциите. Институциите са навсякъде по света и се явяват държавна собственост. Държавна собственост на свръхсилите, държавна собственост и на по-малките държави. Всички се учат от един и същи диригент. Диригента вече няма маска, защото е ясно, че тези, които контролират човечеството, се опитват да минат, както се казва, да правят корбан с чужда пита. Работата няма да стане. Нищо няма да стане, между другото, от всичко това, което световните диригенти или кукловодите са намислили. Ясно е, че всичко е ясно. Не може, българската поговорка е много правилна, шило в торба не стои. И така, аз ви казах, че за да имаме изключително точно поведение като разумна раса, ние трябва да станем наясно първо със себе си. Второ, ние трябва да станем наясно един път за винаги, че тази планета досега не е наша. И второ, ние не сме господари на съдбата си. До тук не сме. От тук натам обаче зависи дали ще сме. Внимавайте какво искам да ви подскажа, уважаеми зрители. Въпросът е ключово значим за всеки един човек. Защото аз спомням едни времена, когато в 80-те години започнахме една група хора да говориме открито за извънземния фактор. Знаете ли, че едва не стигнахме до много сериозни разправи на представители на институциите. Но слава Богу, че представителите на тогашните институции също са се интересували от тези феномени. И още повече. Те са искали да проверят ние доколко сме грамотни и доколко знаем. А ние знаехме малко. Те знаеха тогава повече. Срещу нас решителните врагове беха представителите на официалната наука. Тези хора ние сега ги съжаляваме. Защото те, ако има измамени и чудовищно манипулирани, това са те. На първо място и след това са всички останали, които повярваха на чудовищните манипулации на глобалната мафия. И така, в картинката следват кадри от света за наблюдавани обекти, които безцеремонно вече се появяват навсякъде, по всяко време и без да се прикриват. Дайте да видим първо кадрите, после коментара.
Което виждате, уважаеми зрители, ето особено този кадър. Аз спокойно мога да ви кажа, че това е супер уникален кадър. Този е от Норвегия, онзи беше от Китай. Сега, ще прокоментирам разликата между двата обекта. Защото ето това, което го наблюдавате от Норвегия, е земна продукция. Защото вече технологията на елита позволява да бъде манипулирано нашето съзнание чрез така наречената холографска телевизия. Това са холографски ефекти, които ги прожектират на небесния фон. И както виждате, лъча излиза от Земята. Това също не е класически неидентифициран летящ обект. Това е продукция на HAARP. HAARP – Active Auroral Frequency Research Program, т.е. програмата на елита за манипулиране на човешкото съзнание и естествено геофизиката и климата на планетата. Този случай е класически и е от Израел. Това е Йерусалим. Нощен кадър, наистина, това си е класическо НЛО. Сега ще видите кадри от Ню Йорк от 2010, да, там е изписано много точно. Това става посред бял ден, но тук руски специалисти изказаха решително мнението си, че когато елита реши да отвлича вниманието на човечеството, той е готов на всякакви циркаджирлъци. Това тук, което виждате, са ефекти, които се правят от HAARP. Тук отново се връщаме за Китай, тук отново, значи кадрите се повтарят. Единственото, което не видяхте, е този кадър от Мексико и естествено от Австралия. Този кадър тук е много важен, това е един класически обект, т.е. класическо ято обекти. Русия 2009 година. Това също е прожекция, холограмна прожекция. Това тук също е холограмна прожекция, съвместно с неидентифициран летящ обект. Но този неидентифициран летящ обект е твърдо вероятно да е от земен произход. Всичко това, което виждате, беше от Мексико този парад на обектите. Това, между другото, което видяхте от Япония, са истински обекти. Януари 2010 година снимки с телескопа Хъбъл. Това никой не може да каже, който не е участвал в заснемането, какво представлява, истинско ли или е манипулация. И сега ще видим, ако може, вече да сложим пауза на първата част, защото кадрите се повтарят. Аз искам да направя в заключение много интересни изводи. Първият извод, уважаеми зрители, който е много важен за вас, е, че в момента глобалният елит разполага с технологии, които могат да правят всевъзможни имитации. Тоест, те разполагат с така наречените холографски проектори, които използват за екран небесния свод и особено нощно време те могат да прожектират страхотни пируети върху небесния фон. Изобщо неподготвеният човек, че на Земята има вече такава технология, която може да заблуди, да измами и да вкара естествено в генерална психоза цели маси от народ, това глобалистите или тези, които се опитват да ни правят на луди, притежават като способност. Материала от Норвегия, който го прокоментирах, се характеризира с това, че много ясно си личи проекторният лъч, който излиза от Земята и проектира това чудо като една спирала, която се развърта и отваря естествено после черна дупка. Това си е чиста игра на технологиите, с които вече разполагат на Земята някои. Освен това, да не пропускаме малката подробност, че в Норвегия се намира втората база на HAARP. Първата е в град Гакона, Аляска, а втората, която е направена и която е влязла в действие, се намира в Норвегия. Третата, която се готви, е на остров Гренландия. Сега, искам да знаете вторият извод. Вторият извод е, че глобалният елит се стяга да направи една гигантска илюминация, или по-точно едно гигантско имитиране, става въпрос за глобално имитиране, за нашествие на извънземни зли сили, които, видите ли, идват тук да ни превземат и да ни шашнат. Това
нещо те го планират отдавна. Проведоха няколко проекта, един от които се казва Blue Beam, т.е. син лъч, другият се нарича Синя луна и още няколко, естествено, но те са по-маловажни. Тези няколко проекта имат за цел първо да се изтрият всички следи на Земята. Това са археологически обекти, които подсказват недвусмислено, че те не са правени от човешката раса. Второ, главната цел на този проект, недвусмислено, е да подготви човешкото съзнание за суперилюминацията на шествието на извънземните. Защото глобалният елит усеща, че му се клатат здраво краката. Посветените и умни хора на Земята никак не са малко. Освен това, хората, които защитават човечеството и неговите интереси, които за наша много голяма радост, освен тапанарите и освен мекеретата и перекендетата, много са точни тези думи, които присъстват по управлението и те не знаят защо, но другите, които са ги поставили на тези постове, много добре знаят защо. Тоест, онези, които обслужват сервилнически глобалният елит, вече не предат пред патриотичните сили, нека така да ги наречем, пред онези всичките, които много добре ще попречат на глобалният елит да свърши мръсните си работи. Значи имитацията за глобално нашествие от космоса предстои да се състои. Но е въпрос, тя е под въпрос дали изобщо ще се състои, защото вече немалко хора са подготвени за тази, направо казано, идиотска феерия. Тя е идиотска по същество, по съдържание е дълбоко антихуманна и дълбоко, може да се каже, направо мръснишка. Главно, няма по-точни думи от тези. Работата е там, че глобалният елит отново си е свършил работата без арбитър. А арбитрите не са малко. Ние имаме много арбитри, пазители на планетата Земя. Много от тези, които задаваха въпроса, добре, ние в нашото ежедневие толкова сме отрудени, загрижени, толкова сме обременени, ние работим за насъщния си, какво ни интересуват извънземните тук? Всички, които имате такава примитивна и просташка логика, няма да ви се извинявам, защото е така и вие самите ще се убедите. А когато се убедите светкавично, ще се отвратите от себе си. Как сте могли да вземете на въоръжение такъв подход и такава логика? Защото всичко в нашия живот е свързано с тях. Мога да ви кажа, че дори това, което ще сложите на масата утре, също зависи от тези фактори, които ни пазят. Знаете ли, че ако не са точно тези извънземни сили да регулират парамагнитния резонанс на планетата, реколта няма да имаме. Тоест няма да има какво да ядем. Знаете ли, че ако не бяха точно тези сили, които се грижат за нас като нещастни животинки, не изчистиха световния океан от ядрените отпадъци, които бяха разхвърлени навсякъде, по цял свят. И изнесоха ядрените капсули, които замърсяваха радиоактивно дъното на световния океан. Нашите събратия по разум, много по-високо развити от нас, ни съжалиха и тук. Обраха всичките тези капсули и ги отнесоха на мъртви астероиди. Могат го направиха го заради нас. Следващото, знаете ли, че те регулират така нареченото магнитно поле на Земята? Ако нямаме магнитно поле, ние измираме за по-малко от секунди. Какво ще ни пази от слънчевата радиация? Нищо. Само магнитното поле ни пази. Те правят така, че магнитното поле да изчезва, да не изчезва така рязко, експоненциално, както беше тръгнало, а да изчезва поетапно и на един момент да спре да изчезва. Виждате още какви неща, които са изумителни. И последното, което е най-фрапантно и най-близко до акъла. Знаете ли, че масата на Луната е 81 пъти по-малка от масата на Земята? Тогава си задайте обективния въпрос. Как така става, че върху Луната падат толкова много астероиди и на Земята не пада нито един? Много интересно, нали? Земята е 4 пъти по-голяма от Луната и 81 пъти. Виждате каква диспропорция е по-масивна или по-тежка от нашия естествен спътник. Как така става, че там падат, тук не падат? Сигурно трябва да измислят учените нова гравитация или нова наука за гравитацията.
Специално за да си обяснат този парадокс. Следващото, което е, астероидите не падат, уважаеми зрители, защото ако не са космическите флотилии, които да ги отклоняват от Земята, ние щехме буквално да пищим почти, ако не всеки месец, то през 2-3 от удари на астероиди. То не е малки астероиди. А сега в нашата Слънчева система, така наречената 12-та планета, не става въпрос за Нибиро, а за една друга, която беше открита преди 2 години от двама американски астрономи, тя е факт, намира се на границата на Слънчевата система, отвъд орбитата на Плутон и е 5-6 пъти по-голяма от Земята. Тя има много по-мощна гравитация и буквално засмуква всякакъв боклук от областите на Оорт. Двата облака или двете съседни галактики. Там е пълно с астероиди и комети. Нашата съпътничка или посестрима на планетата Земя, 12-та планета, ги засмуква със своето гравитационно поле. Астрономите генерално казват така. Допреди 25-30 години ние имахме около 30 000 астероида. По-големи. Сега имаме над 50 000. Откъде се взеха тия близо 20-25 000 астероиди? Говоря със средна големина и големи. Ето откъде. Нещо повече, тази планета набута и последните комети. Тази на Ленин и тази не помня името, която скоро я показвах. Значи ние сме много сериозно застрашени от космически фактори. Да не говорим за озонната обвивка. Да не говорим за купища други тривиални работи, за които пак те, извънземните. Айде тогава сложете вие чертата и получете резултат. Че ако не е извънземния фактор, ние щехме да се избием по времето на противопоставянето между двете глобални системи. Знаете ли, че поне 4 пъти те предотвратиха ядрена война? Да не мислите, че нашите политици и управници са толкова умни, че да не се занимават с такива безумия. Напротив, безумието е в тяхната природа. Безумието е в породата или в природата на глобалния мафиотски фактор, който не иска дори тук да има живот. Ще мислите, че аз се изхвърлям. Вие ако им прочетете програмите само на тези, ако им разгледате, така да си каже, проектите, които ги пазят като супер секретни, това думата ужас е много бедна да ги изрази или по-точно да ги охарактеризира в дълбочина. И така, без да се пуска в по-големи подробности, заключавам, че благодарение на извънземните първо ние сме създадени. Тоест, нас са ни създали високо организирани раси, за чието развитие ни дума не можем да отворим, защото нямаме грам представа за тях. А опорната ни информация за тях е малко. Много малко. Те никога не са се показвали като тези материални обекти, за да ги снимаме. Но те, ако се покажат един ден, което аз очаквам да стане, това, което го имаме като представа за ангелите и архангелите, херовимите, е, може да се каже, бедна проекция в нашето информационно пространство. Тези същества са изумителни и са толкова по-реални от нас, че нямам думи. И сега, преди да пуснем втория материал, искам да ви кажа, да ви подготвя за него. Този втори материал ни го дават некои да руските военни. Освен това, коментарите се правят от известни учени, които се занимават не от 5-6 години, а от цели 20-30 години с този феномен. Сега, днешната свръхсила Русия дръзна да каже на човечеството истината. Само Русия извади своите най-изчерпателни файлове информации от ония времена и показа, вижте за какво става въпрос. Няма нужда повече да си играем на криеница и няма нужда повече да се опитваме да крием това, което никога не може да бъде скрито. Нарича се информация. И какво пак? Да цитирам Спасителя. Не си играйте на тайни, такива няма. На вас и космите по главите дори са преброени. Тогава шоу-програмата остава за сметка на кои? На тези, които погрешно са я режисирали. Ние няма да им изсърбаме помията, без да се извинявам. Тая помия предстои да си изсърбат те. Защото всеки кой каквото дроби, трябва да си го изсърба. Така, аз моля оператора да пусне следващите кадри. Аз ще превеждам симултантно, директно. 1975 года
Ахтубинск. Няма говор. Аэродром Государственного научно-исследовательского института ВВС. Во время подготовки к испытаниям секретного По истребителя времето на МиГ-29 подготовката за изпитание на съвременен изтребител МиГ-29 неочаквано беше обявена бойна тревога. На границата на излитащо-кацащата полоса се появява неидентифициран летящ обект. Този летец, който виждате в момента, е предложил: дайте ми разрешение за полет, аз ще го сваля. Да се рискува живота на заслуженият летец-изпитател, командването не се решило. Отначало започнаха да вдигат изтребителите. Категорично беше забранено да се употребява огън. Тоест, вие можете да обкръжите обекта и да се повъртите около него, но по-късно бяха вдигнати и стратегическите изтребители. Това е Ту-114 съветски бомбардировачи от това време. Тогава видяхме много контрастен, силно контрастен облак. Но то, что этот объект вел совершенно осмысленно себя, не то, что это какой-то... Но този обект, че се водеше съвършено осмислено, ни убеди, че той се управлява от разум. След което летящата чиния стремително изчезнала, както се е появил. Това е следващ много интересен видеоматериал, уважаеми зрители, от времето на Втората световна война. Знаете, че в Пенемюнде да, значи тук се показаха фрагменти от руския филм "Разузнавачи последен бой", в който се третират моменти от края на Втората световна война, как съветски разузнавачи попадат на една тайна база в Германия, в която естествено са укривани супер летателни апарати с дисковидна форма. Това е прословутият немски обект. Айде ще продължа с превода. Значи Германия капитулираше, но създаването на летящите обекти не могло да се... да бъдат, т.е. летателните апарати тип диск не могли да бъдат унищожени. Но въпреки това германците бяха натрупали достатъчно опит в строителството на тези обекти. Търсенето на немските документи за тези дисколети заведе американците в секретната база на Хитлер в Пенемюнде и на Антарктида. И затова на Антарктида, в залива на Кралица Мод, пристигнала светкавично американска военна ескадрила, военноморска ескадрила. Тази ескадрила се командваше от известният арктически изследовател професор адмирал Ричард Бърт. Когато ескадрата навлиза в залива на Кралица Мод, тя е била атакувана от два летящи обекта тип диск, летящи чинии.